браво на момчето. Мога ли да те изкуша, Марч? Съвсем малко. Чудесни ястия, Петуния. Още малко. У дома ям малко с тези 12 кучета. Още мъничко, браво на теб. Ще опиташ ли капчица бренди? Мъничко бренди за моето сладурче. Какво се хилиш? Къде учи момчето, Върнан? В Светибруд. Идеално училище за безнадежни случаи. Играе ли пръчката в Светибруд? Да, буквално от сутрин до вечер. Похвално. Не приемам тези глезоти, че не трябвало да се бият деца. Не се опреквай, че момчето излезе такова, Върнан. Всичко е до кръвта. Лошата кръв си личи. Какво работеше бащата на момчето? Нищо, не работеше. Беше безработен.